Коста пичуи. Аз съм къмбът и нещо се поне малко. Някой сървър. Аз не знам всъщност. Да. Защото сега ще ми видите логинът в някой сървър, нямам пук, защото не играм на Minecraft. Просто ще бъде отделен епизод. Така просто. Колкото скефте. Кой да прасна? Мамата. Само съм слова. Към да правилиста. Който иска съм сериоз. Има различни поречки. Да, регистриране и който не е видял. Не един, поточно да куба на чата. Така, първо да разсъсвам ако снимам. Ако снимам. Не, също едно не ако снимам. Но мисля, най-главно лига. Просто лигата. Аз трудно. Почти не играл сме Minecraft. С кой да игра, нали? Защото моите приятели седят. Да. Задръснени. Тия, които ги познавам, нали, лично от малки и така нататък. Да. Докъде бях постигнали, да. Така малко цъкаме сега евент. Това ли има евент до 2 часа. За който не е видял, в момента е 1 часа, 27 събота е. Какво? Събота ли? Искам петък. Искам за 26, от какво? Искам за 26, не? 26, не? В събота съм, да, минало е 12 часа заради това. И така. Ако лаги малко клип, ще ме извините. Да. Фрапс не е най-добрият избор, но за сега съм с него. И така. Да разгледам тук, ако има. Магма тук не знам с кого няма как да е скайп по лоби. Очаквайте скоро. Това като Clash Royale в Google Play също е. Чакайте скоро глупа на света и вървим на глупа на света и кошките, вървим на глупа на света и сега на максимите. Един секрет. Защо? Иначе. Не е по. Пит старта. Пит старта. Идвам. Пит старта. Да сега съм се развил вече. Това е ключ за магма честа. Има ли магма честа? Магма честа има ли тук? Магма честа не. Тук не магма честа. Тук няма магма честа. Приема. Спавам нещо. Магма честа искам. Къде магма честа? Искам магма честа. Абе. Няма странно. Къде магма честа? Това нещо варва да видя. Магма е... Магма... Малко съм влез писането, не му видите, ама... Какъв си? Много ми се хапка силница, не знам, маслинки тук преди малко ядох, но... Тук долу ми се прави лица. Съм играл тотално. Но 5 дни. Да видим кой ще спадне сега. Кой това? Той не изпадне. Не видим. Кой е това? Късто киди. Киди. Това е добра. Това е доста добра. Ударихме от джакпот уж. Уж, колко е уж? Много уж сега. Да, добре. Ще намагаме топваме. Написам. Кой нещо супер. Такъв.
по-хубав. Не ми дадеш. Кирка, какво е това? Кирка... Това е добра кирка, би трябвало. Жопа да добра кирка. От така. Обърна да няма хубаво от предната. Ми да. Ето New Joint. На мен леко ми лаги. Ще видя настройките. На българските заради настройките. Бързам. Чумкочки не мога да клим. Защото да, ето виж, така не лаги. Така не лаги много. Така може да нещо опитна. Така май повече лаги. Не знам. Ветрака ще дали ви лаги, защото аз тук не мога да джампа едно нещо. Като с нея ми лаги малко. Лигавим в момента клипърска е Minecraft епизод 1 тирентите лигавен няма сте да ви хей слънче се за това сама се бием хайде виж какъв много съм на пиви те ще му бият ли? Аз крих ли са? Аз крих са. Не, чека ще го му бил. Изкучих. Май така беше. Де му бият пък. Сега още малко сиренце. 100 сирен. Хапвам сирен. Хапнем сиренце. Аз постоянно това повтарям. Като лудите съм. Хапнем сиренце. Топли. Няма да се събера повече от 5 гледания аз съм гръбна. Както да. Блок на клин. Няма. Какво що? Не, чак сега пробвам. Така беше. Къде си бе? Лъщи! Лъщи! Те лъжа, бе. Ти шо лъжа, бе? Фривол? Оле-бим-бим? Това май ставаше тук. Това май ставаше верно към това. Не, това е мотор, това не е присъединен. Не, това спомня, че ставаше. Не става, това е. Ой, тук му взема Minecraft. Не, нищо лично, ако вина на майко как гледа това някой. Онър, хостър, не гледайте това. И тук въобще ще го гледа. Да бъдат. Да, моля, чакай ви им да. Аз се направя интервю на сървъра, с никото не псувай и не спомни. Не обисаждай на мен и не се отнася към админ с думите на Уей и тън към пота. Не използвай бъгови хакове. Спамне. Яко отида, може да пишеш през 5 секунди. Спам тук не е желан. Спамът не е желан, да, господа. Бях да видя ли пейна, ама... Да, тук нищо не разбрахте. Мисълтата от този клип. Лигавнята. Клипърска лигавнята. Майнкрафт лигавнята. Да, лигавнята. Може да нищо не правим този клип. Просто лагихме. И с Minecraft. И да се опитаме за последния път да и джампим. Не. Да, в момента си лънчвам лигата заради това лаги, само да кажа.
Мама сам... Баси, и джампихме го като за крайни клипове. То много добър. Не ми е пана. И това беше от мен. И това беше от мен, без скин съм, защото съм пиче. И чао, ще се видим до следващия път. И... Чао! Добре, чао! Ще видим следващия път. Сигурно клипа ще бъде на лоу следващия път, а да ви пука просто ай-бай.